Обични братя, свободни зидари! На 20 юни се навършват 5 години от грандиозната церемония, на която 44 ложи от Великата ложа на старите свободни и приети зидари в България се присъединиха към своите братя от Обединената Велика ложа на България. Това знаменателно събитие на единение на българското масонство не само получи широк отзвук сред световната братска верига, но и послужи за пример на мъдрост, братска любов и толерантност между братята в други ориенти по света. Имам привилегията, като почетен велик майстор, да поздравя всички братя с 5-годишния юбилей и да разтворя някои страници от макар и кратката история на съвместната работа на градежа. За масоните в България това е дата, която ще остане дълбоко в съзнанието като празник на всички масони. Ролята и значението на Обединената Велика ложа на България за масонството заслужено и отреждат непреходно място в неговата история и тепърва тя ще бъде изследвана и анализирана. Бавно и неумолимо времето върти калейдоскопа на живота, като подрежда непредвидима логика и конфигурация хора и съдби, дати и събития. Всеки следващ момент то може да изтрие една картина, създадена от пътроцветни мозайки, и да създаде друга, коренно различна. Необратимо ще изчезнат от нашето съзнание много важни моменти, случки и братя, които бяха в основата на това единение на масонство в България. Но историческият факт ще бъде запазен за бъдещите поколения. 5-годишнината от обединението на българското масонство е добър повод да изкажа още веднъж благодарност на всички братя, които със своя устрем и желанието за работа направиха този процес възможен, защото знаейки колко слаб и немощен е самотникът и че тълпата не е лек за самотата, човек остава сам и безсилен, дори да е заобиколен от хиляди самци, самотни в егоизма си, и че само братството е онова, което ни свързва с обща цел, мистичната верига, което ни дава сигурността, че навсякъде по света до рамото си ще чувстваме подкрепата на приятел и брат. Имаше сред нас и други братя, които наблюдаваха процеса и чакаха да видят от коя посока ще задуха устойчиво вятъра, но след това бяха много дейни при заемането на длъжности и постове. Но това не е главната тема в навечерието на празника. Въпреки, че ако искаме масонството в България да заеме полагащото му се място в обществото, сме длъжни първо ние да се освободим от вехтия Адам и всички братя да бъдат пример за подражание във всяко едно отношение. Не трябва да забравяме, че не всички братя в нашия ориент са на общата братска верига. А сред тези, които не са, има много достойни мъже с добри имена. Наш дълг е да продължим да работим за пълното единение на масонството в нашата родина. Тежък е нашия дълг, братя, но комуто много е дадено, много се иска да даде. Бъдете силни и единни, за да носите уверено този дълг. Равенството, суверенитета и просперитета на личността е водещ девиз на братството. В обществото нашето призвание е да разпръскваме светлината, която сме получили по приобщуването помежду си. И именно в това се състои нашето призвание и изпълнение на дадената клетва. Вдигнете гордо глави, братя масони, и нека юбилеят за всички е онзи решителен стимул за движение напред, чрез който българското масонство ще постигне своята историческа мисия. Съхранете и оценете сторено от братята ви и бъдете достойни наследници и продължители на мечтите, традициите и морала, с който е създадена нашата велика ложа и българското масонство. Желая здраве, любов и светлина на всички вас и вашите семейства. Честит празник, братя!